Здравейте, скъпи приятели! Сега ще ви покажа какво е това ланки. Това са селски бухтички по-въбълски. Община Никопол. От дунавската ни кухня ще видите най-бързата и лесна закуска, която засища всеки. Много вкусни, лесни и бързи. Всеки може да се справи. Ето какво трябва да направим. Вземаме яйца, счупвам ги и ги разбърквам леко. Другите продукти за кисело мляко, соден прах, бакпулвер и брашно. Олио, горещ тиган и малко търпение, за да се изпържат. Слагам яйцата и ги разбивам леко с тел. След това в киселото мляко ще сложа да се загаси содата, содения прах, както казват в онзи край. Ей, такива бързи закуски съм сигурен, че всеки харесва, да не губи много време. Стават лесно, калорични са и могат да се поднесат и сладки, и солени. Към киселото мляко слагам содата и ще изчакам да загасне. Преди това обаче разбърквам. Аз използвам гъсто кисело мляко, защото става по-вкусно. А пък бакпулвера слагам при брашното и разбърквам. Обърнете внимание на киселото мляко. Веднага стана с капач, с гъбка пухкава. Образуват се малки дупчици и шуплички. Това е знак, че вече млякото е готово. Така трябва да се получи. Ако не, значи содения прах не върви. Говорим за сода бикарбонат. Сипвам при яйцата и разбърквам. Разбърквате за кратко. Това не трябва да се бие дълго, защото бакпулвер ще предизвика нежелани реакции. Сипвам брашното постепенно и бъркам. Целта ни е да получим едно доста гъсто тесто, което като гребна с лъжица, сипвам в горещото олио и за минутка-две бухтичките ни са готови. Това са лесни, бързи бухтички. Не са класическите, които ги правим с тесто, разточваме, режем и пържим. Всяка една бухтичка си е вкусна по-своему. Сега продължавам бъркането с дървената лъжица. Телта вече не ми върши работа. Ето така трябва да изглежда сместа. Гъста. И лепкава. Сега, хитринката на деня. Супена лъжица се топи в олио. Студено олио и с нея гребвате и по-лесно се слагат бухтичките във врящото олио. И ако не слагате по много бухтички наведнъж, ще видите магията на кулинарията. Те се обръщат сами. Става нещо вълшебно и всеки се забавлява. Особено децата, може лесно да покажете, че сте магьосници в кухнята и само с силата на мисълта обръщате бухтичките без да ползвате някакви бъркалки. Златисто кафяв е цвета. Изваждам бухтичките за кратко върху салфетка и поднасяме. Стига толкова захар. Ще напълнея. Това са нашите ланки. Бухтички по-селски от Въбел, Никополски район. А сега ще се отдам на изкушението, защото това било най-добрият начин да му устоиш. Вижте сега. Ето такава е сърцевината. Това са сочни бухтички, не са сухи. И когато пържите, за захарта не бях прав, ще си сложа още малко. И когато пържите, включете котлона на средната степен. С други думи, ако ползвате фритюрника до 160 градуса.
не увеличавайте много температурата, защото прегарят, иначе остават сурови. Освен температурата, вземате и слагате по-малко от сместа. Ако сложите много, риска да останат сурови в сърцевината е голям. Големи кулинари са във Въбел. Там имат един специалитет за техния събор – дробени чушки. Сухи чушки, пълнени с месо, слагат се в тенджера и, внимание, покриват се с вестник. Много интересна технология. И се пекат в пещта. Не на котлон, не на фурна. В пещ на дърва. За събора това е легендарно ядене в онзи край. Трябва да го посетите, за да видите колко красива България е в дунавската си част. Това е! Показах ви още една практична българска стара закуска, която всеки може да се приготви. Ще продължим с други такива специалитети и изкушения в нашия канал в YouTube Кухнята на Звездев. Когато можем, представяме най-доброто за вас.